Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Два въпроса на Радостин Георгиев. Те са свързани помежду си до някъде и те касаят историята на спорта и какво се случва с два от най-славните отбори в нея, с Уилямс и с Макларан. Те имат сходна съдба, в крайна сметка единия се продава, другия частично се продава. Как се стигна до тук? По какъв начин тези славни екипи в състезанията се сринаха до такава степен? Няма я вече харизмата на техните шефове, Рон Денис и Франк Уилямс. Управлението е поет от млади хора, които нямат аурата и харизмата и начина на работа при тях. Не става ли нещо подобно като в футбола с Милан, Манчестър Юнайтед, Арсенал, които са в съвсем друга позиция в момента, без Берлускони, без Фъргюсън, без Венгер. И пак така в тази връзка е какво точно пък сгреши Пади Уол, когато дойде в Уилямс и в крайна сметка отбора се смъкна до дъното на класирането, докато само известен период по-рано с Пат Саймънс беше в топ-3. Значи, онова, което трябва да анализираме като причини в голяма степен за срива при Уилямс, много по-малка степен за Макларан, макар че наистина има много сходство в процесите в двата отбора, е свързано с тяхното управление. В последния брой на нашето списание, в електронен вариант, направих един материал за цялата хронология на срива на Уилямс през последните години. И в голяма степен срива се дължи на решения, които наистина взе Франк Уилямс. Аз не смятам, че аурата на Франк Уилямс или начина му на работа в предходния период, в силните години на Уилямс, бяха в основата на техния успех. В основата на техния успех беше първо, че Франк беше в изключително добра позиция и взимаше точните решения в точния момент в онази епоха. Епохата обаче се промени, света се промени. В крайна сметка, постепенно, без да имаш достатъчно добра комуникация, връзка с големи производители, с големи корпорации, такъв беше неговия случай с BMW, примерно, той се отказа от тази връзка, реши, че ще продължи сам, реши, че не може да продава никакви части от компанията си на съдружници и това не се оказа полезен ход. При Рон Денис нещата в някаква степен, също и при Макларан, нещата също започнаха да слизат надолу, именно заради решенията, които Рон взимаше. Рон имаше малко по-различна визия относно връзките с големите компании, той ги направи и затова остана и по-дълго и по-късно в голямата битка. Но следващото нещо, което пък той направи и което според мен повлия най-негативно на развитието на Макларан през годините, беше създаването на това тежко, голямо и много сериозно автомобилно производство, което го раздели с Мерцедес, защото той в един момент реално стана конкурент на Мерцедес и вярвайки в успехите си, в своите собствени възможности, по същия начин, по който вярваше и сър Франк в своите възможности и успехи, Рон реши, че ще прави автомобилна компания, която ще е изключително печелив, ще е супер високотехнологична, инвестира много, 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 много в нейното развитие, раздели се с Мерцедес и последният ход, който в крайна сметка обърна колата, беше връзката с Хонда. Да, никой не можеше да предположи, че Хонда ще започне толкова назад спрямо останалите своето участие, своята сила в Формула 1. Всички очакваха едва ли не Хонда да се върне като партньор на Макларан на нивото от 89-та година. Нямаше как да стане. И естествено пък тези лоши резултати и тази в огромна степен недобра финансова среда, в която попадна Макларан още преди приблизително почти 10 години, доведе до неговото отстраняване от останалите акционери, плюс някои други вече личностни отношения и така нататък, и така нататък. Но идеята е, че според мен и при двамата имаше прекомерна увереност в силата, в решенията, които взимаш и
в един момент света беше толкова променен, че хора като тях от онази предишната епоха вече нямаше как да управляват бизнеса и спорта си по начина, по който го правяха това в миналото. Тъй, че и двамата полека-лека в крайна сметка си отидоха. Да, Франк се води абсолютно официално, все още е собственик, шеф на отбора си, но реално той не изпълнява онези функции, които имаше в миналото. И сега, тръгвайки вече пък към втората половина на въпроса, към Пади Лоу, защо Пади Лоу не успява в Уилямс, аз мисля, че моето мнение по въпроса съм изказвал няколко пъти. Той не успя, защото може би се опита да приложи структурата, метода и начина на работа от Мерцедес, където имаха много успехи, където той беше един от стълбовете на този успех, в среда, в отбор, който имаше коренно различна философия за начин на работа, за изграждане на автомобила и нещата просто не се получиха. Просто това, което той искаше като начин на работа от една страна и като автомобил от друга страна, просто не проработи в една съвсем, съвсем различна среда. А Франк разчиташе вече страшно много на Пади Лоу. Той беше реално един от първите хора, на които той даде, и то значителна част, в крайна сметка, от акциите на отбора. И когато нещата се провалиха, те стигнаха до нивото, което видяхме през последните две години. Да, сега започват полека, стъпка по стъпка да се подобряват, но вече е загубено страшно много време, загубени са огромни финансови средства през годините и не случайно отбора се продава, в крайна сметка. А иначе до периода, в който работеха и с Пат Саймънс и преди това с Кахун, който беше страхотен инженер, автомобила и отбора работеха по един значително по-добър начин. Но самия Саймънс разказа наскоро, че е изложил пред Франк много конкретно, много подробно план за развитие през следващите няколко години, който той не е приел. И от финансова гледна точка нещата за това в крайна сметка не са се случили. Благодаря за въпросите на Радостин Георгиев. Ще се видим отново скоро.